каза ми, че преди да се върнем ще ми даде нещо като бонус за добре свършената работа, която съм свършил до сега. И ме води над земята. Показва ми как България, показва ми сякаш как светлината ми се вижда отгоре. Показва ми как има една искра, виждам само една като светлинка, която свети и след това виждам още светлинки около мене, след това виждам светлини покрай България, след това виждам светлинки около Европа, Азия, надолу. И сега виждам цялата земя в някакви светлинки. И как колкото по-силно почват да светят тези светлини, толкова повече усилват вибрацията си, сякаш те разширяват светлината си, разширяват. И светлината на... Те са като мини канали за енергия, за светлина. Но каналите им се разширяват и стават големи в резултат на вътрешното им осъзнаване, на изчистване на стари неща от тях, на изчистване на болка, на блокажи. Всичко това пречи тяхната светлина да се прояви. Мога да видя, че всеки светлини, едната свети с различен оттенък, едната свети по-златно, светло златно, другата по-тъмно златно, другата. Но всички светят много ярко. Сякаш виждам как клоната от светлина се разширява и почва да се свързва с клоната на светлина на другия. И вече те всичките светлини, те разширявайки енергията си, се свързват с другите. И накрая цялата земя вече е огърната от тези светлини. И сякаш се получава една мрежа, енергийна мрежа между тях, която държи съзнанието на Земята в постоянна светлина. И ми казва, че за да може това да се случи, сякаш сега виждам светлините, но те още не са свързани. Показа ми какво може да се случи и сега се върнахме в реалната ситуация и виждам някои светлини светят по-ярко, други светлини още не са запалили. Трети светлини са запалени, но не светят толкова ярко. Други много ярко са започнали да се светят, дори са разширили до някъде колоната си. Виждам себе си и аз съм на средата, някакси се едно. Светя, не съм в началото, но не съм и разширил съм, но не е напълно да съм разгърнал. И ми казва, че за да стане това нещо е необходимо всеки индивидуално да следва собствените си усещания и да отива там, където сърцето му най-много копне. И по този начин изглежда, че всеки върви по свой индивидуален път, но това, което на глобално ниво се случва, е, че всеки се свързва с другия. Сякаш вървейки своя индивидуален път израстване, ти си мислиш, че ти го правиш само за себе си или сякаш нищо не правиш, а то всъщност чрез индивидуалното ще се постигне глобалното. Защото планетарния логос и всички същества, те гледат нещата от голямата перспектива.
перспектива. Те гледат земята отгоре, те виждат с всеки какво се случва и постоянно наблюдават потенциалите и напътстват. И чрез индивидуални напътствия, които сякаш изглежда, че са и лични и индивидуални, чрез индивидуалното всъщност се постига глобалното, нали? А не обратното, не чрез глобалното да се постигне индивидуалното. Парадоксът ми казва, че точно обратното е необходимо да се случи. И затова е много важно, когато ти започнеш да стигаш до твоята индивидуалност, да подкрепяш индивидуалността, да подкрепяш хората да живеят според усещанията си, не според мислите си, не според това, което мислят за правилно, или според логиката, или според преценките, или според нещо друго, което ги ограничава, а да ги подтикваш, да им помагаш всеки по свой начин, независимо дали ще е чрез регресия или нещо друго, да ги потикваш да стигнат до своята индивидуалност, защото чрез достигането до тяхната индивидуалност и вярвайки в тяхната индивидуалност, вярвайки в усещанията си, в душата, в духовния свят, те всъщност отиват към глобалното, те всъщност помагат за цялото, помагат цялата земя да се превърне в хармонично, златно съществуване. И затова е много важно индивидуалният подход с хората. Каквото и да правим, след като сме стигнали до нашата индивидуалност, е необходимо не да налагаме нашата индивидуалност, а да помагаме чрез нашата индивидуалност хората да достигнат до тяхната индивидуалност, разбира се, тези, които са готови и искат. И достигайки, ти бъдейки катализатор за това те да стигнат до своята индивидуалност, ти всъщност помагаш за цялото. Защото глобално погледнато, да провокираш на някой собствената му индивидуалност и да я подкрепиш, да бутнеш човека да върви в тази посока, означава погледнато отгоре, както ние в момента го гледаме, човека да започне да свети повече, което означава повече светлина за земята, което означава повече свързване с другите работници на светлината, което означава нов потенциал. И в момента това го казва не само на мен, казва го и на теб, защото това, което си говорим заедно и което стигаме заедно като изходи е много правилно, че най-истинското нещо е човек да преживее себе си, да има преживяването със себе си. Това разбутва защитите на егото, разчупва черупката и просто кара човека да разцъфне. Това е най-свещеното нещо, което можеш да направиш, най-истинското нещо, което можеш да направиш за някой. Така виждам, че има много същества около нас, които сякаш слушат разговора ни и се радват. И сега сякаш ми казва, айде от мен да минеш, ще дам още нещо. И сякаш виждам един човек. И виждам неговите етапи на развитие. Виждам как е бил супер потиснат, много потиснат,
тъмно, около него е тъмно, без изходица, няма. След това виждам неговото развитие, как той излиза от тази тъмнина, как малко по малко започва да вярва, и изведнъж става като една същност, след това и почва да има крила, след това става потенциал, целият свет и в златно и накрая просто изгрява, наистина изгрява над всичко, нали. И каза, че това се случва и може да се случи единствено когато човек приеме собствената си индивидуалност и я опитне в толкова голяма дълбочина, че толкова много това да се слее с него, че между него и между източника и между духовния свят да няма никаква разлика. Това е метаморфозата, която символизира метаморфозата на пеперудата. Как от какафида, как от черупката, от това нещо, което толкова натиска отстрани да изгрее в най-красивата разцветка с криле и да размаха и да се издигне над всичко. Казва, че това не е само приказка. Това е реалността, това е самата истина, това са фактите, това е нещо, което не може да бъде отречено и рано или късно индивидуалностите ще минат през тази трансформация. И ни казва, че ние, знаейки вече това, не можем не можем, колкото да си мислим, че вървим назад, ние не вървим, ние винаги вървим напред в името на това нещо, нали? А колкото повече се разгръщаш, толкова повече усещаш служението, толкова повече службата към всички ще е по-пълна. Но чрез нашата индивидуалност и приемайки нея единствено и само тогава. Каза, да приемеш своята индивидуалност означава да познаеш своя личен Бог. А Бог е многобройни, потенциални индивидуалности. И няма нищо, което да е отделно от него. И той иска да познае себе си като индивидуалност. И затова не можете и да станете нещо по-различно от своята собствена индивидуалност. Не може да. Затова, когато искате да бъдете като някой друг, вие сякаш отричате Бога вътре в себе си. Бог не иска да станете като някой друг. Бог иска да преживее себе си чрез вашата индивидуалност. Вашата индивидуалност е Бога, който търсите. Приемете я. Толкова е просто. А в същото време ви е толкова сложно да го направите. Заради купищата ограничения, които сами сте си сложили. Не е нужно. Не е нужно. Просто изгрейте. Не някой друг. Вие сте богове. Вие. Когато го приемете, разгърнете го, тогава целият свят ще се промени. И вие ще станете олицетворение, индивидуалния Бог, който се проявява чрез вас. Сега ми казва, че сега не стига толкова. Че ако успеем сами, ако си позволим това нещо да го приемем, още повече. Приели сме го до сега, но необходимо е още по-голяма дълбочина и приемане.
Казваме, че след като това го направим, целият свят ще се промени и то всичко просто ще се случи. Всяко нещо, което правим, независимо с какво тръгнем да се занимаваме, ако изхождаме от дълбокото приемане на нашата собствена индивидуалност, всичко, което правим, ще е в хармония, ще има вяра, ще има поток, ще има всичко. И ви каза, че глобалното съзнание, телевизията, всичко ни отделя от нашата индивидуалност. Не говоря за интернет, който ви помага да разпръсквате знанието, нали? Естествено всичко може да се използва в името на спомнянето на самите себе си, но глобално телевизията се използва, вестниците, медиите, да ви откъснат от тези, които сте, да ви карат да мислите глобално, а не индивидуално, да ви карате да мислите общо, а не индивидуално, да ви карат да вярвате, че вие сте някакви мисли, някакви убеждения и някакви форми, които нямат нищо общо с това, което сте вътре във вас. Това е. Стига толкова. Земята иска промяна. Гая ви зове. Моля ви, спомнете си кои сте. Не искам повече да страдате, не искам повече да страдам. Моля ви, вижте ме. Вижте ме чрез себе си. Вие може да видите майката Земя само чрез себе си. Ако гледате майката Земя през общото мислене на всички хора, вие няма да видите нея, а вие ще видите рамките, ограниченията, които са сложени върху Земята и природата и абсолютно всичко. А спомняйки си вашата индивидуалност, спомняйки си кои сте, започвайки да се усъмнявате от мислите, които имате в главата си, започвате да ограничавате кое не е ваше. И започвайки да вярвате, вие започвате да виждате света през Божественото, защото Божественото това е най-висшето, което е във вас. Само тогава вие можете да видите света и затова Венци, когато снима, той влиза в себе си, в момента, който той снима, той е в изцяло приемане на този, който е, на това, което носи. Това, което вижда в природата, това е той. Цялата красота, която вижда, това е той. И когато види красотата на майка Гая чрез собствената си индивидуалност, тогава майка Гая го обгръща и го закриля, защото си казва най-сетне някой да си спомни, най-сетне някой да ме види. Най-сетне, Господи, толкова много ти благодаря за това. Това е. Тогава борбата ще спре. Защото борбата е борба с нещо, което не е истинско. Затова има борба. Ако следваш истината, няма борба. Има синхрон. Ако следваш илюзията, има борба, защото душата е поставена в клетка и тя иска да излезне. Клетките на вашето собствено его, което не е нещо лошо, а е просто същност сформирана от общото мислене. Никой вече няма право да ви манипулира. Никой няма право да ви казва кои сте. Никой. Само вие може да усетите кои сте.
стига с гуру, стига с свещеници, стига. Стига с приоритети, стига с хора, които поставяте на пиедестал, стига. Да, това са те. Те са такива каквито са. Те са собствената си индивидуалност. Но вие не можете да станете тяхната индивидуалност. Вие просто сте. Тъмнината си отива. Тя се трансформира, тя не си отива. Чрез светлината на вашето приемане и осъзнаване на самите себе си, тъмнината се трансформира и тя става гориво за вашето осъзнаване. Не разбирате ли? Тъмнината е нещо, което е създадено в глобалното съзнание. Тя е всъщност, която не осъзнава себе си и винаги потиква хората към нещо, което не е истинско. Но тя не е нещо лошо. Напротив, тя служи, за да може да си спомните. Но я разграничавайте, виждайте. Нека съзнанието ви стане остро като бръснач за истината. Толкова да сте осъзнати за тези, които сте, че да различавате и най-малката нишка, която ви сломява. Да разпознавате и да осветявате с фенера на вашето съзнание, точно така както учителят, който ние се прекланяме за работата, която е свършил, за който вие казвате Екхарт Толе. Той точно учи на това хората. И ние сме благодарни за това, което той върши. Какво ще да ви кажем? Ние вярваме. Но не вярваме във вашата тъмнина и в илюзията, а вярваме в това, което сте. Вярвайте и вие така в себе си, точно в това, което сте. Всеки ден правете крачка, всеки един ден. Няма момент, в който да стигнете и да кажете аз съм осъзнат. Ако желаете блаженството, ако желаете да видите красотата в себе си, е необходимо да правите всеки ден крачки към това нещо. Наблюдението е ключа, вниманието. Изострете го. Нека то стане като орлов поглед, който наблюдава какво се случва вътре във вас. И нека най-малкото съпротивление и тъмнина и борба, което се появи, да бъде осветявано още на момента, правейки още една крачка към величието, което сте. Това е. Обичаме ви безкрайно. Всички ние, вашите духовни водачи.